По острието на бръснача. Животът е борба, която не престава. За някои хора даже е война, в която само по-добрия оцелява. Но струва ли си всичкото това? Да знаеш, че живял си пак назаем и цял живот си следвал чужда цел. Да знаеш колко малко си създал, а колко много си отнел. Когато нощем не заспиваш, обсебен от това, което си, но твоята същност преоткриваш единствено в мислите, уви. Тогава, в злокобната минута, си казваш: Господи, прости. Но знаеш, че молбата не е чута, щом не вярваш в нея даже ти. А утре ще си същия безсрамник и пак ще следваш своята задача да бъдеш най-безскрупулен измамник, вървящ по острието на бръснача.